Ами, очите живи. Сега трябва да минем. Пране, много пране. Ох, ау, ау. Значи, може да видите само дървета. И само дървета. И там горе е Рига. Рига, хотел Рига. Обаче не се вижда, има много облаци. От дървета и дървета. Дървета, много дървета. Театъра се вижда. И там да не се вижда. Има прекалено много дървета. Ето имаме улица. И тук там е главната. Ето кой там е главната. Обаче има много дървета, не знам защо, откъде. Ау, пране, ау. Откъде са, не знам. И само дървета. Оле, защо има толкова дървета? И да, това е гледката, която изобщо не е хубава. И има и друга тераса. Ама ако искаш, тогава ще я покажа.